can even get to cross. Vedete, ne скачете томата я паспорт. Ета е тоmbla за няма да получите безплатен аватар и банер, вече ще я получите утро. Днеска ще я теглим. Сега, време е да теглим. Къде? И числото? Не. Това е 9 хора, не се... Гледай от най-долу. 9 номер не ми хареса клипа. Аз го видях, че не го хареса и така. Сега, Добре, пак. сега. 10 левер, честита. Кой стои да си? Леон Джейминг. Браво на тебе, запис куката. Тежко дали е харесва клипа. И така, той хареса клипчето му. Сега ще пробвам дали хареса клипа. И така. Виж дали е харесва и се абонирал. Да, точно аз пише гледам. Той ако От неговия канал. Гледай от него от него. влезнах в неговия канал. Абонирал се. Той се абонирал на нека преди 6 дена, sorry for you. И ти ли ставаш? Не се абонирал, не харесал. Гледай, не си да. Леле, какво става? И номер първи, честито Уна Халк. Честито Синко, ти дали си харесал клипа? Той май се абонира да те Той се абонира на мен. Харесва ли? Той много работи харесва кека. Аз ще дам още дали ми харесва. Сега не ти харесва клипа. Не ви ли? Не, те показват. Да, не ти харесва. Харесва моя, харесва някак се абонирал за някакви, харесва. Добре, отново тегли, бати. Номер 4, честито, който да си сега ще разберем. Ивайло Венцислав Дамянов, някакъв си. Добре, аз не се ли по-на Ти ли са падна? Sorry for you. Сега Ивайло Венцислав Дамянов. Той дали харесва клипа хора? Той абонира се да дали. Абонирал се, харесва ли? Томбула харесал клип. Да, абонира се да дали. Честито. Значи ми харесал и другите клипове, честито. Получават безплатно интро, ръкопляскайте. И това беше този клип за томбулата. Скоро пак ще има томбула на 24-ти, не пропускайте. Това ще е ранг в сървъра, сигурно. И това беше за томбулата. Чао!